Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Христос Воскресе на всички. Казвам го, защото деня, в който сядам да запиша това видео, всъщност днес е Великден. Така че Христос Воскресе, пожелавам ви да бъдете живи, здрави, много така да имате много поводи за радост и щастие в семействата и също така да имате едно малко разтоварващо, по-спокойно ежедневие, защото живеем в един доста напрегнат свят, в доста размерни времена и аз самата започнах много повече да ценя покоя и разбирам, че това да живееш в мир и спокойствие е изключително важно. Така по този начин ще бъдеш в хармония с себе си, така че пожелавам ви го от сърце. Да се захващам по-бързичко за видеото, всъщност, защото знаете, както обещах в предното видео, аз всеки път обещавам, че ще се опитам да бъда по-константна, да правя повече видеа, не на такива дълги периоди от време, но за съжаление едно е моето желание, друго е всъщност възможността ми, тъй като знаете, имам малко детенце и то е приоритет. Той е приоритет номер едно, така че за съжаление той става, в смисъл, за съжаление нямам време, а не за съжаление, че той става все по-активен. Напротив, той расте с всеки изминал ден, става все по-активен и това всъщност ми ограбва ежедневието от личните задачи. Но, както и да е. Ще снимам, когато имам възможност, нека така да кажем. И така, днешното видео всъщност няма да отнеме никак много време. Също така исках и да го направя по-кратко, с цел да не ви е и досадно. Днес ще направим видеото в две части всъщност. В първата част ще ви покажа всички продукти, които използвам в ежедневието си в грижата за кожата. Как се опитвам максимално да я поддържам хидратирана, кои са продуктите, кремовете, лосионите, всичко, което използвам за кожата, за лице и тяло. И също така ще ви покажа един много лесен, много практичен и много бърз 5-минутен грим за майки. Защото знаете, когато станете майка, край с вашето лично време и трябва да сте максимално бързичка. Така че сега ще ви покажа всичко това. Моите стъпки за хидратиране на кожата и моите стъпки за грим. Така че да започваме. И така, първото нещо всъщност, което ще извадя от своя несисер с продуктите за кожа, няма да изненадам абсолютно никого, защото съм сигурна, че много от вас използвате тези шиит маски. И тук, честно казвам, аз не робувам на никоя определена марка. По-скоро, когато вляза в дрогерията си, избирам, основно гледам да са една или две съставки, на които така повечко държа. Търся си по принцип маски, които съдържат алоe вера, защото знам, че алоe вера е доста така, има охлаждащ ефект и като цяло работи много добре за кожата. Също така търся маски, които съдържат зелен чай, защото той пък съдържа антиоксиданти, също полезни за кожата. И още общо взето мед, който пък има стягащ ефект, така. Но едно от нещата, които често използвам, макар сега да съм по-ограничена от време, не ги използвам всеки ден очевидно, но ги използвам или поне се старая да си направя поне един или два пъти в седмицата по една шиит маска. Като в добавка аз имам един малък трик. Обичам да пия зелен чай. Сега, разбира се, тъй като все още кърмя, внимавам с него, понеже в зеления чай се съдържа кофеин. Но става въпрос, че след като си направя чайче, пакетчетата, които са сашета, не знам как се казват всъщност, които остават след чая, обичам да си ги съхраня в една купичка с 2 купчета лед в хладилника. И когато те охладнеят всъщност, тогава да си поставя една шиит маска и да си сложа 2 трубички този вече и студен зелен чай под очите, ето тук точно където се крият тъмните кръгове, защото когато ми се насъбере недоспиване, все още има такива моменти, в началото бяха още по-чести, но сега все още има, макар да са доста по-малко. И очите ми, особено тази зона тук, понеже кожата е по-тънка, доста силно подпухваха.
и просто умората се изписва мигновено на лицето, когато не сте доспали. Подпухват основно клепачите, подвижния клепач и кожата ето тук под окото. Така че да си изстудявате пакетчета предимно от зелен чай в купче лед и след това да ги слагате в зоната на очите, докато релаксирате за 10-15 минути с една шиит маска на лицето, е страхотно нещо. Първо усещането е доста наистина отпускащо, но и ефекта след това е доста видим, защото просто от самия студ той успява тази подпухналост, тази, как да кажа, просто успява да стегне тази част на кожата, която е толкова тънка. Така че ако искате, изпробвайте го този трик и ми кажете какво мислите в коментарите, на вас как ви се струва. Това е една така малка тайна моя, която общо взето аз сама съм си измислила, защото навързах, че зеления чай е с антиоксидант, ледът пък така има стягащ ефект заради студа. И така си ги съчетах, на мен нищо ми помага, харесва ми, когато съм много изморена, просто бързо да се отърва от този изключително изморен вид на лицето. И сега, искам да ви покажа всъщност какъв крем използвам в ежедневието си, кой е любимият ми крем и продукти за лице. Значи, основно аз харесвам 3 марки кремове за лице, които най-често използвам. Това са Lancome, като разбира се, всяка една от марките предлага изключително много различни серии, в зависимост от вашата кожа, от типа кожа, който вие имате. Също предлагат изключително голямо разнообразие от анти-ейдж кремове, хидратиращи, всичко, което може да си представите, тези големи брандове го предлагат, но аз обикновено винаги се заглеждам в анти-ейдж кремовете вече, защото съм над определена възраст, която няма да коментирам. Но Lancome е една от много добрите марки, които изключително хубави кремове правят. Разбира се, цената там е и доста по-различна и ако трябва да съм напълно откровена, допреди може би година-две, допреди да забременея, често си позволява да си закупя крем от марката на Lancome и не само, по-скоро придружено с също околочен крем, с лосьон за лице и така нататък. Те в повечето случаи в магазините на Sephora ги продават, често има и такива промоции, в които можете да си вземете 3 продукта на марката с по-ниска цена, но въпреки това те си държат доста високи цени. Така че сами разбирате, че след като станах майка и вече друго човече е приоритетно, се отказах от лукса да си купувам кремове на Lancome. Така че минах към малко не второразредна, но по-скоро малко по-различна козметика, малко по-медицинска, ако мога да я нарека, защото според мен Vichy, разбира се, че е козметичен бранд, но той, тъй като често можете да срещнете продукти на Vichy в много по-големи аптеки. И тук ще ви покажа, аз в момента използвам такъв анти-ейдж крем на Vichy Lift Active Collagen Specialist номер 16. Този е дневен. Самата серия предлага същия крем и нощен вариант. Аз съм си взела само дневния, тъй като за през нощта използвам друг продукт, който не е крем и който също ще ви покажа сега. Сега, аз съм в момента с чисто лице. Излязох преди малко от банята, все още не съм нанасила крем. Така че ще се възползвам, за да хем да ви покажа самия крем, хем просто вижте структурата на крема. Е изключително нежна, много добре хидратира, много добре се усеща на кожата. Просто този крем е разкошен. Харесвам го много. Това е втори или трети път си купувам от същия крем. Като аз се старая примерно 2 пъти да използвам един и същ, но на третия да си взема някакъв друг или друг от същата марка, но различна серия, или друга марка. Просто е хубаво кожата така от време на време да разнообразявате крема, защото когато свикне прекалено много и спира да реагира на необходимия ефект, който трябва да направи.
Този крем страшно много ми харесва. Не знам дали сте го използвали до сега, но това, което е важно за мен всъщност е да чувствам дълбока хидратация в кожата си, тъй като аз имам изключително суха кожа на лицето и особено през зимните месеци, дори в есента и пролета, когато аз живея на морето, от Бургас съм, и когато тук често има студен вятър, кожата ми много бързо изпръхва, изсушава се и става раздразнителна. Просто започвам да изпитвам един сърбеж, който е примесен с лека болка, изпитвам такова опълване на кожата. И затова ми е много важно да си намеря наистина подходящ крем. Не всеки крем е подходящ за всяка кожа, затова трябва да намерите подходящия за вашия тип кожа крем. Този на мен много ми харесва, защото в мига, в който го нанеса, той просто кожата ми го изпива. Той попива в нея мигновено и освен това става толкова нежна на допир, като коприна. Този крем го нанасям всеки ден без пропуск и трябва да ви кажа, че наистина се чувствам много добре с него и откривам разлики, тъй като с предни, които съм използвала, колкото и крем да нанеса, финните линии, бръчките, просто вместо да се изглаждат, имам чувството, че изпъкват все повече. Но определено аз ви го препоръчвам. Ако се чуете какъв крем да използвате, на коя марка да се спрете, Виши е една от много добрите марки. И така, те също държат солидна цена. Разбира се, много по-малка и по-ниска от Lancome, но сравнително висока спрямо много други. Въпреки това обаче можете често да проверявате в аптеки като Pharmacy, да речем, или други видове, в които предлагат марката, защото там също често правят промоция. Ако не по-ниска цена, то поне предлагат два продукта на цената на един или нещо такова. Другото, което имам от тази марка и което използвам също ежедневно, това е от същата серия Lift Active на Vichy Collagen Specialist Eye Care. Това е околоочен крем, който сега ще нанеса около очите, точно в тази зона, за която говорихме допреди малко. И тук ще направим допълнителна хидратация точно за зоната около очите. Също така, за да избегнете подпухналост, сухота на кожата въобще, хидратацията трябва да почне отвътре. Какво имам предвид? Трябва да се стараете ежедневно наистина да приемате достатъчно количество вода. Това е много важно. Защото много хора правят грешката включително аз, понякога просто забравям да пия вода. Да, звучи смешно и тъпо. Как така забравиш да пиеш вода? Нали, тялото само си иска но през зимата тялото не иска толкова много, защото когато е студено, на човек не му се пие така студена вода често. По-скоро жегата, когато започне да ни мори, тогава се сещаме, но е хубаво през всички сезони да приемате абсолютното необходимо количество вода и течности, за да поддържате кожата максимално хидратирана и здрава. Така нанасяме около очният, който също поставям през деня заедно с дневния крем. И тук сега аз пропуснах тази стъпка, но въпреки това ще ви покажа всъщност. Защото тези три неща аз ги купих заедно последния път. И тук имам мицеларна вода, която беше в сета. Ако трябва да съм напълно откровена с вас, аз не използвам мицеларна вода. Много жени я използват, за да премахнат грима, когато денят за тях приключи. Аз лично предпочитам директно да отида в банята и да отмия грима с вода и също така с едно измиващо олио, което общо взето краде лекичко от сина ми, защото това отмиващо олио всъщност се оказа много полезно и за моето лице.
За разлика от течен сапун или душ гел, това олио всъщност изобщо не изсушава кожата, а точно напротив хидратира я. От Адерма мисля, че беше, ще го изпиша в описанието отдолу, но е страхотно измиващо олио, много нежно и много щадящо към кожата и същевременно пуска пяна, което ви помага много добре да отмиете грима. Така че това е моята стъпка преди заспиване. Аз се измивам с такова олио и вече след това нанасям останалите неща. А иначе за вечерния си туалет, вместо да нанасям крем, всъщност нанасям ето това. Това е етерично масло, което съвсем така отскоро знам, скоро, от около може би 2 години. Благодарение на един мой колега, с който работих, той често пътуваше до Мароко. И макар той да беше на 40 години, изглеждаше като на 26-7. И аз така няколко пъти съм му задавала неудобния въпрос какво използва, защото всеки път си личи, че кожата му е изключително бляскава, сякаш се грижи за нея. И тогава той ми сподели една тайна. Каза, знаеш ли какво? В Мароко, когато пътувам, винаги си купувам едно етерично масло, което е 100% натурално, студено пресовано и ми показва този флакон. И това е Prickly Pear Seed Oil. Не знам колко от вас са чували за това масло, но аз започнах да търся информация и се оказа, че в арабския и азиатския свят това е изключително търсено и много популярно масло за лице и въобще за кожа, защото изключително добре се нанася в кожата дълбоко и хидратира. И няма този мазен гаден ефект, като повечето етерични масла. В смисъл, слагате си етерично масло и все едно сте готови да се изпечете на грил. Не, с това всъщност спокойно измествам вечерния си туалет, вместо да нанасям крем, просто почиствам лицето и нанасям Prickly Pear Seed Oil, което много добре хидратира кожата. И искам да ви кажа, че много добре се чувствам с този продукт. Това е подарък от моя колега. Той ми донесе при едно от пътуванията си такова масло от Мароко, като се оказва, че всъщност можете да намерите много масла, които се наричат така, но не всички са 100% чист продукт. Много от тях са с обогатени с други есенции. Ето това е маслото, което е 100% извлечено. 100% то си пише 100% Pure Cold Pressed. Интересен продукт е, можете да потърсите повече информация в интернет. Вярвайте ми, книга, в който изпишете името на маслото, ще ви даде изключително много интересна информация. Така че аз също ще оставя повече информация в описанието под видеото. Следващото нещо, най-елементарно, което използвам, е за хидратация на устните си. Това е балсам за устни. Този е най-обикновен от всяка дрогерия. Но обичам през есенно-зимните месеци, както споменах, навън често духа студен северен вятър и когато си оближим устните често, при мен специално ръце и устни се пукат супер много и изпръхват и ми се цепят и ми кървят и устните и ръцете и въобще е страшно. Аз имам такава, как се казва, мисля, че беше студова алергия. Просто ето тук ръцете ми са изключително сухи като шкурка, особено от студа стават супер сухи, до такава степен, че започват да се цепят по сгъвчиците и да кървят. И тогава, сега всъщност ще ви покажа още едно нещо, което е спасител в живота ми. Ето този крем. Нищо и никакъв крем за ръце от Neutrogena, но много дълги години страдах от това нещо, докато един друг колега не ми спомена за този крем и всъщност не ми даде да си сложа, той го ползваше от неговия за малко. Значи с първото слагане на ръцете от този крем аз се преродих. Също изключително добре попивам, много бързо, много хубава структура на крема Neutrogena, но те правят най-различни кремове за ръце. Аз говоря точно за този. Той си пише Fast Absorbing. Точно този крем, ако имате подобно нещо, студова алергия.
имате проблем с кожата на ръцете и те се пукат по този жесток начин, това е крема за вас, защото пробвах преди това всичко, което ми беше препоръчано от познати и приятели. Вазелин, мазни кремове, маз дори съм пробвал, всякакви неща, нищо не помагаше. Този крем страшно много ви помогна, така че надявам се, ако имате подобен проблем, да го изпробвате и на вас да ви помогне. Сега, както виждате, аз имам съвсем буквално 3-4 продукта в грижата за кожата. Нямам никакви специални ритуали, това е което правя. За да се опитам да изглеждам максимално млада и хидратирана. Както сами разбирате, аз нямам и достатъчно време за да вложа повече за момента, но продължавам всъщност с следващото нещо. Започвам с бързия 5-минутен грим, защото не искам да правя това видео безкрайно. Така че, първо ще ви покажа един основен продукт, който използвам в ежедневието. Реших да сменя фондютена, защото аз в принцип не обичам да нося фондютен в ежедневието. Винаги имам такова усещане, че съм с някаква маска на лицето, детето ме пипне и остане по ръцете му някаква следа от фондютена, остава по дрехи и въобще това нещо винаги ме е изнервил. Затова съм страшно щастлива, че най-накрая намерих продукт, който като си сложа на лицето и се пипна след това, ако забравя, че съм с фондютен, няма проблем. Това не е фондютен точно. Това е един продукт от Max Factor, който съвсем случайно намерих. Значи, Коти Тинт за лице. Така пише. Нямах никаква представа какво значи Коти Тинт. Това е някаква смесица от по-скоро така прави кожата като бронзинг. То се пише на английски Bronzing and Illuminating Tint. Има съвсем малка нотка цвят като фондютен, има леко покритие и придава блясък на кожата. Това всъщност бяха всички неща, от които аз имам нужда. Нямам нужда от прекалено голямо покритие на кожата, тъй като аз нямам някакви толкова дълбоки несъвършенства, които искам да крия. Сега ще ви покажа как стои на кожата. Той е като тези не знам на български тази дума всъщност как е, но има много хубав блясък, има малко цвят и на всичко отгоре, когато го нанеса добре, след това и да се пипна, не оставят следи. Нито по дрехите, нито по ръцете ми, така че това е, което аз използвам като продукт за лицето всеки ден. Сега, следващата стъпка, която аз изследвам, тя си е лично мое така желание, използвам тази матираща пудра от Catrice, която е в телесен цвят и просто ще си я нанеса върху лицето. Ето така, съвсем лекичко, особено най-вече в зоната на челото, брадичката и носа, в най-мазните зони, така да се каже, на лицето. Следващото нещо, което правя обикновено, това е, имам една единствена палитричка, която си нося в ежедневния грим и това е тази вече доста остаряла, но много хубава палитра Pretty Cool на Dose of Colors, която страшно много си обичам. Тя е с 5 цвята вътре. Упс! Разкошна е. И сега ще си взема, само да видя дали... Да. Ето тази много скосена плоска четка. И просто обичам да си поставя ето така съвсем мъничко. Тук да си до близост до линията на миглите, просто да си очертая една лека линия. Нищо драматично, нищо прекалено в никакъв случай. Просто да загатна, че има нещо върху окото и да имитира съвсем леко малко очна линия, за да придадем на самото око лек лифтинг ефект. За огромно съжаление, отново батерията на камерата ми падна, така че ще се наложи да довърши с телефона. Както и да е, след като нанесох малко сенки до линията на миглите,
Ще поставя малко черен молив във водната линия отдолу. Знам, че много жени не харесват това, но аз пък страшно много харесвам. Като ефект просто се чувствам много по-секси, ако мога така да кажа. Затова не го пропускам това нещо. Това е стъпка, която вие можете да пропуснете, ако не харесвате молив в долната част на окото. И също така ще нанеса в водната линия отгоре, за да няма така бяло пространство, когато нанеса и спиралата. За спирала използвам тази в ежедневието си. Това е L'Oreal Panorama. Но ако трябва да съм напълно откровена, аз имам друг фаворит от L'Oreal. Този път малко се излагах, тъй като тази спирала е нова серия и исках да я изпробвам. Но категорично ще кажа, аз съм изключително заклет и огромен фен на L'Oreal Telescopic. Така че в момента съжалявам, че не си я взех отново. Но както и да е, тази спирала не е лоша сама по себе си, но при всички положения не мога да я сравня с телескопик, тъй като телескопик има изключително финна, прецизна гумена четка и взима точно толкова продукт от флакона, колкото е необходимо. Не изсъхва и не се получава прекалено наслагване на продукт върху самата мигла, докато при тази тя също е така с гумена четчица, която е доста прилична и повдига много добре миглите, но също време на моменти ми се струва, че леко ми ги слепва повече, отколкото ми се иска. Но купила съм я вече. Аз си ползвам от доста време, може би от около месец. Така че ще си я използвам и просто следващия път ще си взема любимата телескопик, за да не съжалявам, както сега. Но самата спирала, пак казвам, не е никак лоша все пак. Не знам дали се вижда на тази камера от телефона ми. Успява да придаде обем на миглите и да ги повдигне, просто ми се струва, че една идея малко повече слепва, отколкото другата. Другата дори не съм забелязала да ми слепва миглите. Но всичко е въпрос на предпочитание и нужда, разбира се. И сега завършвам целия си ежедневен грим с устните. За устните ще използвам молив от MAC Whirl. Мисля, че така се произнася. Whirl. И сега за червило. Това е червилото ми най-любимото, което използвам от последните 2 години. То е от Sephora и е в номер 1. Мат липстик, руж, леврес мат, нещо такова пише на френски. Френски не говоря, за съжаление, но виждате колко приятен цвят е. С леко нут, леко розово, но е много приятно и много добре се съчетава с този молив. И така, приятели, както виждате, максимално обрано от към продукти, натурално колкото това е възможно. Това е моя ежедневен грим всеки ден, с който излизам навън. Аз нямам нужда от никакви продукти повече от това, даже тези вероятно са повече отколкото ми е необходимо, но аз се чувствам достатъчно уверена и добре с този ежедневен грим. Знам, че има доста жени, които използват много по-малко продукти, а има жени, които се чувстват много по-уверени и спокойни да използват повече. Лично мое мнение е, че специално през деня е хубаво да сме по-умерени, защото случва ми се така да виждам отстрани дами, които залагат на по-смела визия, но вярвайте ми, през деня да използвате много силен контур на лицето, хайлайт и всякакви такива продукти, които се правят по професионален грим. Ако нямате повод, изглежда леко странно и малко попретруфено. Това е моето мнение. Разбира се, всеки е свободен да се
чувства по какъв начин желае и да изглежда както желае. Но се надявам, че днешния грим и въобще днешното видео до някаква степен са ви били полезни. Можете да ми оставите коментари под видеото, да споделите вашите стъпки за красота, какви продукти използвате, на кои марки се доверявате най-често в грижата за кожата и въобще също изпробвали ли сте до сега този продукт на Max Factor, който ви показвам, защото той е някаква много интересна смес, така, между много лек фондютен, също така хайлайтер. На мен много ми харесва как стои. Така че ще бъда много любопитна да разбера вашите впечатления от тези продукти. Няма да обещавам отново кога ще пускам ново видео, но се надявам това да достигне до вас възможно по-скоро, поне най-късно от ден след като съм го заснела, ако няма възможност още днес да го направя. И се надявам съвсем скоро отново да се видим с ново видео. И така, целувам ви и до следващия път. Чао!